Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5, където ще играем мини игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, чупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, днес от 16:00 сме на живо в Facebook страницата ми, където ще играем Марк, а по-късно ще влезем и в Roleplay сервера. Линк към нея може да откриете долу в описанието. Идвайте и да се забавляваме. А сега, приятно гледане. Днеска направих кефа на Митаров. Направих кефа на Митаров? Как? Играх на онлайн. Той издаваше за да игра. Ей, т***а. Боня се разкрича от другия бряг. ти ли го казваш, бе? Че на мен какво ми е? А, нищо. Кажи, бе, кажи. Нищо. Може да съм те пикнал един-два пъти за франзелата, ама какво като... Ето, за това говоря. Знаеш, кое е по-лошото? Кое? Че аз съм те оставил да го направиш. Еми тогава... Сумо! И аз съм от жълтите! Айде, да паним! Леле, два дебелака от другия отбор! Турбо, не ми казвай, че си дебел! Не. Защото мутри е дебела! Мале! Аз съм дебел, по принцип. Добре, радвам се за тебе. Айде, аз изхвърлих нашия. Каска, пах се от тук, бе. Знаете ли, че миналия път аз разбрах, че Тофо бил българин? Не знаех допреди. Да. Тофо е българин, да. Аз защо не знаех за това? Не си за битовете. Ох. Леле, той се телепортира. Турбо! Да. Един от жълтите. Гълкав цвят си. Жълт. Ох, ей, дебел! Мале, този локо как се телепортира? Много хора се телепортират. Емерусът е бърз. А така, Борен, браво, блъскай твоя, блъскай, леле. Айде, болния май потъна. Влизам под нутри. О! Нутри, мене! Не! Айде. Ох бе. Оф, той е локото, брат. Той е по таван. Айде, един от нашите замина. Абе, ние сме с... много по-малко от вас. Не! Ала съм аут. Така. Айде да видим са. Ох. Виждам летящ дюн. Ей, той тук дюн първи ще излети. Виждам летящ поли. Майко! Айде, един от вашите замина. Опа, Тонка! Леле! Турбо! Хора, движете се на това бот. Ти мене ли бе? Мале, нищо не виждам. Ти мене ли бе? А, той е твой се телепортна. Леле, скъл, какво ме направи бе? Взеха ми. Ох! Леле, внутри! Да, Търбо, голев склад. Ей го това, короната. Ей, болен! Не! Умирай, болен! А, така! Те моите ме убиха вече. Да! Минус един дюн. Ма той е файс ли, къв е там? Минус един дидак. Не! Майко, това беше добра. Турбо замина. Файс ли е, къв е? Че бе да го видя. Ей, Тофо, я остави моя. Не, F1 за и. Аз не виждам нищо обаче вече. Само с тъпи се. Много от сините умряха и така. Опа, леле! Защо фази ми телепорт? Да, умри, бе. Рип. Карма. Ей, я няма да пипаш нашия. Оцеля някакво. Това дали ще оцеле? Някакво? Вързия. Чакай, ще го пресрещна! Въй, това беше идеално! Ма не успях да го обърна. Айде, аз май... За малко да се спомина. Тонка! Не се ли? Съжалявам много. Оцеля ли? Не знам. Добре, колко сте много. Много сме. Той е тука, трябва да умре. Чакай. Абе, това се много телепортира, бе, Турбо! Чакай, Тонката, какво прави? Тонката умира. Ами, беше спрял пред мен. Аз веднъж го блъснах без да искам.
Един от вашите аут. Добре. Той се блъсна в мен. Айде, пътник е май. Обърна ли се? Чао-чао, право в дупката. GG, easy, easy. Удри! Не, не, не! Мерси. Аз тази дума повече няма да я споменавам. Лагвате ми. Yeah. Удри мачка и нищо няма да кажа повече. Кажи мачка. Не, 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 не. Ей! Кокошка малка. Не се лошо. Много ще е трудно. Боткай го нутри! Абе не, мене, бе! Удри по болния! Абе, мале, мале, по двама ми влизат. Ако искате и трима, айде, той е аут. Бум, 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 бум. Йес, замина. Болен, и ти ли замина, бе, дебел? Да, заминах от ицака. Йес. Ей, нутрито ми замина. Каската. Той каската е много лек. Замина, нали? Да. Много лека, ма и той боли. Касчица. Добре, няма лойка с саваната да е по-лека от тия траксове. Тя е куха отвътре. Тебе ти си куха, ма. Нали ти си тя преди мен? Уоу, даш, че? Не ми харесва бройката. Защо бе 6 на 3, кво толкос? Ей, тос! Мале, как се телепортна? Точно преди има дракос. Да, да, уоу, даша... Не! Перфектното време за ти има дракос. Само не, за има дракос. Не, бе! Лека се вас. Аха, разбирам. За мене караше по въздух. Ох. Но какво мога на карската? Чакай, не мога да видя никой. А, един от вас ще замина, супер. И другия. Два. Уоу, даш, мой си. Чакай, чакай. А, what? Какво направи той? Само да кажа, че аз 6 в 1 съм печелил. Само да кажа, че Уоу, даша става като Севаст, когато караше... Когато беше под картата. Айде, бе. Какво е окей? Той изчезва! Не изчезва. Ми е да карам с такива лакащи хора. Къде е в момента? Аз не го виждам на картата. Ай сега. Вие сериозно ли някого човека умряхте заради него? Аз не умрях. А, жив си. Сега лагам. Браво! Джиджи! Спечелихме. Бомби! С тия коли! Защо? О, човек! Спейси си помагаш. Човек, как се отворя вратите? Леле, и са 4 бомби! Айде, пътувайте! Какво най-бързо ще свърши? Е, така е, принципно. Съборих някого. Зад мен има бомба. Аз карам зад скъла. Ето е тоя митко, човек кара на една гума. Поне кара за разлика от тебе, сигурно. Не, не, аз карам. Жив съм се още. Ух. Найде. Внутри вече пуши. Нека пуши. Та митко беги, какво направи? Чакай, чакай, чакай. Абе аз горе-долу мога да я карам тая кола, не е чак толкова зле. Да, бе, направите идеално. Е, само направите. Това ми харесвам да правите. Някой да ми каже... Бомбата! Не! Аз съм обърнат! Взе си я! Яс! Нантонов, чао, чао! Мале! Добре, тука имах голям късмет, признавам си. Така, не съм бомбата. Мерси за USB-то. Олекет Геймич, защо ще има мафия хаос, защото хората се постараха. За първи път някой си изиграва качество на ролплей, за да получи мафия. За първи път от съществуването на сървъра има читава мафия. Ужас. Майко, майко, майко. Тофо, бягай! Още не е приключила. Чакай. Маля му даш как се отърва. Хромото идва.
Защо си я взех пак? Кемто тача да из... Пет последователни мача в гейм мог да спечелиш. What? Нямаше как. Останах на четвърт финала. Тофо ли ще го спечели? Тофо. Тони. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Все едно гледам инвалиди да се преследват. Това какво трябва да е? Параолимпиада ли? Не, това е мъка. Ох, ужас. Ох, нормално той е път. О, дано са малко бомбите само. Две, окей, става. Ле-ле! Тя мина на мен. Замина. Да, видях. Кога направихме ръмитови турбо? Ръмитови беше. Да, виж какво пише чата. Рейджнал. Да, да. Еми, той аз бих рейджнал. О, колкото как... Не, това кой беше? Той хромото щеше да замине. Не, някакво с турбо се блъска вечера на едно в едно и ръмито излита. Така. Това ми хареса. Аз ще седя при този приятел. Здравей! Здравей! Не, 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 не! Ох! Вече е бъд. Да. Ох, майко, аз съм тука при тия бавните. Така. Добре, махаме се. Е, толкова предсак. Леле, се васт, се васт! Охооо, скъл! Абе тук отзад има някакво с някакви стопери. Да, да, да. Той скъла направи полета на живота си. Някакви стопери. Ле, ле, айди тоя! Айди ти! Въй, въй... Абе, пичове, това не е самолет симулатор. По-кротко, айди тоя! А, аз съм бомба, така ли? Взимай, Митко! Забих се. Ва! Напред-назад. Не изходим ли Васило? Турбо се опита! Ти се опита, ей! Ей колко си лош! Его и тоя! И болния! Турбо се опита мене да ме щупи! Нантонов, бълък. Трябва да правим акция респект на бъкшишите. Не мога да... Не мога да... Да не призная, че не беше така. Определено беше така на се. Кармата не стигне преди да успея. Гледай как ме прецака тоя! Лека. Айде Турбо, сега тебе ще те блъскам. Това е блъскаш ти. Как да не ти го блъсне той? Напредна, назадна, странична. И сега някакво ние с Турбо си караме и пак изхвърляме ръмито. Болен! Мене ме изхвърлиха от първият. Браво! Еми те знаят кое да изхвърлят коронавируса. Не, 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 не. За малко. Някой друг. Кой? Обчайте да мина отдолу. Турбо! Пак ли летиш? Летиш, да. Айле! Чакай! Сега се робакна и не излетя от пистата от Арианди. Айде то, как си сега? Аз не успях да се обърна. Севаст се прицели достатъчно добре в мен. Анди, при мен Севаст буквално излетя от пистата и се върна. И те удари тебе. Чайте, част не виждам нищо. Готино, много, много обичва днеска. Абе... Ама не, аз бях... Аз бях отдолу. Така ли? Да, ме завъртях. Промосфия точно много ме дразни. Бум! Леле! Но така и винаги ще си бъде 80% от стрима с цепото, но не се знае реално какво бъде до последователя. Жалко. Промосфия да умре. Па, представяш си Twitch, ако банваха за това. И някой просто е така и седе бана, защото някой мога и пот. Айде! Мрете, гадове, мрете! То как мина през... Аз обръщам. Леле, Тонка! А смятате ли, че българи го правят това нещо или? Не вярвам. Мисля, поне за Карло със сигурност не вярвам. Един такъв фоллобот е доста скъпичък.
Леле, двете бомби, тук ли бе? Ай си гледате работата. Опа, то падна от картата. Право сфера да изгориш си с кефи много. Така. Мисля, че за 5000 фолуера беше 450 евро. За 5000? Да. Бум. Или фолуер бъдсър по 5000. Добре. Колко 5000? Гледай как нарочно мина покрай него, не му е даде. Абе, ей. Не знам, аз поне гледах в един сайт, но ми беше интересно. Чайте, че тук става мазъл. И това беше още лятото, чакай. Вирус. Той го чукна и не му я даде. Добре. А ти Васе жив ли си? Да. Да ти го чукна. Няма да ми го чукнат. Аз да ти го чукна, бе. Е, ако искаш. Е, искам. Мале, добре, за малко. Къде се завъртя? Дай назад тук, да видиш топерите. Мръдни бе, мръдни бе. Брат, добре. Как ти върза, Василе? Мале, каква си бързия, не дай да ходиш натам. Сърчицето ми! Сърчицето ми изтръпна. Изчезвай. Не. Ейте. Приключи. Не бе! Ей, това те прецакай, те. Другата посока, Василе. Добре. Ама той ме заклещи нашия! С бомбата! Много да, ти излага с тая спирачка обаче. Айде! Кой се заваля, ще го боли? А колко е по принцип? По принцип това дет ти пратих беше 700, ти го направи 1 мегабайт. Е, ама той е само за евента! Е, да бе, той е за евента, ман. Ако тръгнеш да правиш някакви други скинове... Е, не, да не съм ненормален. Айде! Кафявко! Моля ви се, не! Как метнах каската, сори каска. Давай, бе, пишка. Жи, от 32 ма останах 8. Аз избих двама. Вау! Чайте да ти да каска не стрим. Падайте, бе! Emperor BG. Ох, майко. Еверон е много сладък, обаче много кейф. Турбо отпред е си силен, ама отзад. Ама отзад. Ако си го взех. Не, Турбо! Значи оцелях по такъв як начин и ти ме изтроли! Не, аз не съм. Аз те докоснах преди да се случат нещата. Айде са, Турбо! Къде си? Ще ти го върна. Това беше брутално. Не, искам да застана въгъла. Не, чойтър си. Това беше брутално сейф. Въгъла е най-сейф начало. Ох, и толкова Димон Трак има тук, че не е истина. Да, има. Добре, бе, Хромосфер, престани. Добре, червено. Турбо, махай се тук, бе. Махай се, бе. Махай се, бе. Не, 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 не си работата мушка след тук. Гад. Ще се мушнеш ти. Мушкам се, мушкам се, мале. Охо. Синьо. Айде, махай се. Леле. Кой се бъсна в мене? Кой ми го вкара? Не съм аз. Ох. Турбо мъртъв ли е? Гледни колко гости има в турбо форумчето. Гости? Тега бе. Бяга от тука, савана. Не мога. Отпред е тежка. Трябва отзад. Петима сме. 37. Ух. Добре. Аз ще се пазя. Трябва да спра, трябва да спра всичките... Всичките... Не успях да се запазям. Ох. Добре, че беше сумото. Иначе... Вечно втори. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!